Опасност за населени места няма. Към момента пожара е на над 1700 метра надморска височина, изцяло в Национален парк Рила. Местността е много трудно достъпна. Населените места са много далеч. Основната част от дърветата са на около 60 до 140 години, значи вековни предимно дървета, и пожар е на два фронта, така че в по-долната част и в по-горната не само бял бор, има и така и смесена гора. Не се знае на този етап, не може да кажем от какво е, но случайно няма как да е. Просто там хора нямат. Случайно няма как да се случи. Нещо умишлено е според мен. Към момента няма други по-сериозни и по-тежки от оперативна гледна точка пожари. Насякъде се справихме.